Футболистът донесъл победата на Левски в финала за Купата на България срещу ЦСКА. Илиан Стефанов бе повикан в националния отбор за предстоящите двубои от Лигата на нациите. Полузащитникът е очакван за началото на лагер сбора на Лъвовете в края на тази седмица. На 2 юни тимът на Ясен Петров стартира участието си с домакинство срещу Северна Македония. 3 дни по-късно играем с Грузия отново в Разград.